чакаме на ЖП гара автобус. Нищо не е сигурно. Изчакайте там да ви кажа на колко лошо е влака. Не сме бръмбара, не сме скакали. Быстро! Възползвайте се от нея. Да се вземем за другия хотел. Ами, не знам дали ще може, ама... Добре, значи ще има само малко муха. Само единствено от тук. Няма смисъл да ходим. Кафето беше много яко за 15 евро. Good price, юмрук. Каквото може. Скарваш ма грозен с 100 спрат. Кажи бабу, excuse me. Чакай, че не мога да му намеря чешмата. Давай! Давай! Какво си? Гладно съм. Много съм гладна. Моето любимо сокче. Така ли? Да. Такова, като ти в Англия, преди много теми. Да. С суджуч. Това е кисело, надявам се да има кисело, когато се вижда вътре. Ема, то е някакво смисъл. Не. 5 евро ли? 5 франка. От 20 лева. Айде, варим пеш. Как действа се? Как Мюнтек, change here for Pilatus School, 2 минути пеша и вече 5 минути по... С гондолата. Само дете разбрах, що слязахме. Да, той беше грешка. Хора, искам да ви разкажа за днешното ни приключение. Много беше яко, аз чаках да не ми хареса толкова много, защото ме беше страх от лифта. Но беше топ! Това нещо е невероятно, разберете. Прословутата Виенска опера на Херберт фон Кариен. Предполагам всички знаете кой е този велик диригент. Okay, thank you very much. Yes, okay. Just the... Привет!